Здрасти на всички! Уху! Днес бях да отворих един Falcon Case или бях близко до оне калашник, много ре бяхте, който е червен. Сток, нямам кейс да ви покажа за кой калашник става просто, но нали? Оне калашник, нали? Бях на няколко сантиметра от него и си викам, това сигурно е знак. Това е знак, че трябва да отворя още кейса и ще ми се падне. Обаче има още един проблем. Купих си един, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Falcon ключа. Днес съм абсолютно готов за отключване, обаче има един проблем, нямам Falcon кейсове. И не ми стигнаха парите за Falcon кейсове. И затова ще ви помоля да ми дадете Falcon кейсове да анбоксам, ако някой от вас случайно иска да ми помогне. Линка ми в описанието, дайте ми Falcon кейсове и ще ги анбоксна. 8 Falcon кейса ми трябваше да направя клип. А сега, за този клип съм ви подготвил 2 Chroma кейса и 2 Chroma 2 кейса. Окей, първо ще отворим, нали, Chroma кейсовете и после Chroma 2 кейсовете. Да видим, това го избираме. Айде, уху! Rare Special Item, е това искам, е това, не, няма съм нагъл. Е това е тук го искам, или е това, не, нещо, което, нали, така да е готино. Няма значение какво. Само да не е, е това, само да не е тежката. Айде да ни го са. Цигари, лук и страх за късмет. Ау, фак. Окей. За сега пребах 5 лева. Продължаваме напред. Аре! Аре, нещо готино. Пъва са, бе. Много готини айтеми се падат. Абсолютно винаги. Окей, още 5 лева пребани. И сега. За тия кейсове също дах така 4 цента и затова дах там доста. Така че искам да ми се падне нещо. Аре! Не! Всъщност калашника не е чак толкова зле, ма вече е спаднал сигурно цената му. Инче е готино. Е някакъв кондишен. Фил тестът. Е колко върви това. Нищо не мога продам. 76 цента, също не е чак толкова, колкото очаках, доста малко е. Окей, и това е последния кейс за днес. Но, като събера 8 Falcon кейса, ще направя по-голям анбоксинг, дами и господа. Дадим сега. Пъла са! Пъла са! Сърцето на картите! Пъла са! Имаше сигурно 5 такива пистолета подред! О, фак. Поне Factory New, не? О, Field Tested, но аз ще е Field Tested. Гледай, Field Tested, Factory New и Minimal Wear. Е, това е Factory New, дам ви сега. Вижте, е, това е Factory New. Много яко. Поне колко струва, яме. Колко струваш? 8 цента. Браво. Браво. Страхотен анбоксинг, дами и господа. Според вас, дали си заслужава да се анбоксва? Да! Давайте ми Falcon кейса, да отключвам. Айде, чао. Ха-ха! И дами и господа, това не е края! Може си мисли, че това е края, обаче... Да, има още 2 кейса, които ще отключа в този епизод. Не само Chroma кейсовете. Спутили, бе. Тук при мен е шпацията, няма споделен чек. Отваряме директно, дами и господа. Его е, готов съм. Той ми даде единия кейс, човек. Други аз си го купих сам. Мерси за на всички, които никой не ми даде кейс. Аре! Аре, човек. Его е. О май гад! Йес! Статрак Негев! Димате се, това сигурно е скъпо! Колко? Не знам, също така. Къв Негев? Такъв лилав е. Их от 7... О, струва 2 евро е, добре, добре. Сега купи още един кей. Купи човек, ключи ми го, дай са. Не мога го... Добре, ще го продам, човек. Ще го продам. Защото съм мизерник, брат. Чай, 2 и колко е? 2.36. 2.30 ще го пусна от мен да ми е. Не бе, дай... Е, не. Ще ти кажа му го дадеш, аз да купя още един ключ и да отворя пак. Его е, готов ли си? Втория човек! Втория! Ае! Lucky Strike пуша за късмет. О май гад! МП9 Руби Пойзън Дарт! О май гад, човек! Какво? Паднаха ми се 2 яки неща и дори някой ми звъни по телефона. Ало! Ало!
Не, мога и... после. Брат, той струва 2 до 4 евро, бе. Кое бе? Руби Пойзана. Чай, бе, колко струва човек. Кажи кафуер, е. Еми, не знам, също ще кажа. Еми, виж, бе. 2 и нещо струва, а не, не съм се и нещо. Да, отключих. Уу! 2 добри, 2 добри дайте, ма не знам, що го продадах един, бе. Що го продадах? Тъп ли съм? Еми, да си купиш ключ, бе. Умри, брат. Умри, брат. Дала ви е харесало и ще видим скоро. Чао. И сега си мисля, че това е всичко, ама не, още един кейс, дами и господа, още един кейс. Отваряме го. Веднага, веднага. Ево е. 590 елит билд. Какъв, какво? 590 елит билд. Ама какъв уедър? Фил тестът. Браво, 52 цента. Мерси, чао на всички, дано ви е харесало.